Какво става, хора? Играем FIFA Mobile. Бях го спрял от вчера на пауза. Аз съм с Monsters. Гледайте. Холанд. Ето ти. Айде и да го бе. Няма. Айде. В момента в отборът ми буквално няма никакви футболисти. Да, ще се развиваме заедно. Ще направим видео някой. Ще направя видео как печеля много неща от тази игра. Искате ли? Не казвай кой искат. Тази пачи не дава ми телефона. Дай ми го. Аз играя. Хора, извинейте, че спрях малко звука. Просто тук брат ми реве. Ти яди ли ми те? Не. Ял. Бе. Петър, днеска имаш ли нещо? Да. Ял. Ти не си ял. Не. Хамбургера изяди ли? Не знам. Какво не знаеш? Супа. Галанд! О, Няма да идва. извинете, хора, за това, където направих на тук стол. Това е за сигурното. О, ние сме Реал срещу Реал. О, не. О, а. Гледайте, гледайте. Ей, колко бях близко. Може ли му попречиш на това? Матч се приключили. Да, матч се приключи. Да, матч се приключи. Бихме 3-0. Няма! Гледайте, бихме, взехме купата 3-0. Айде, чао. Хора, ей сега се връщаме. Хора, върнахме се, спечелихме. Надявам се да спечелим нещо готино. Това е тези 4 скина. Са най-гадните скинове. Ох, хора! Хора, още едно! Айде, брат! Много вземат. Сега тук ще си сложа готин отбор. Как да се казваме? Ще се казваме Петър и... Не, ще се казваме Петък. Петък. Айде бе! Бе, ще се казваме Петък. Айде. Кой отбор да изберем? Хора? Играхме с Манчестър Сити. Изберем най-слабия, който е... Той, майде. Не знам, писете в коментарите кой е най-слабия от всичките отбори. Тя ги видяхте.
Ги видяхте и тях, и тея. И тя ги видяхте, и това е последния ред. Знаете ли, че втория, третия по ред, не по ред, да, виждате където е малко по-зеленко отстрани, да. Знаете ли, че втория отбор е играл моят най-любим вратар Мартинес. Аз ще бъда, ето го стоя. И така. Докато не ни стане по-добър отбора и така, докато не стигнем. Кой да стигнем? Това. След това друга цел ще имаме, да. Не знам как се игра. Знам как се игра. Аз съм много добър на тази игра. На телефона на майка ми я имам. Тази игра, много съм силен на нея. Гледайте, кофта. Брато. Тук искате ли да стигнем до Роналдиньо? Сега до 7. Когато го спечеля, да, ще го показа пред вас. Не, няма пред друг, само пред вас. Стигам тренировки. Мразя клина. О, легенда! Хора, тук получих легенда. Това не е легенда, поне е пак силен. От едвамата, да, Я да видим какво се случва. Оха. Това е легенда. Айде, легенда. Замбруто. Пишете долу в коментарите, така ли се казва, как се казва, защото аз не мога да чета на английски. Сега си слагаме хубавата легенда, да видим на кое място. Опа. На кое място стои? Не. На кое място стои моята легенда? И тук ли ми? О, направих си го 74. Направих го много по-мощно. Дай още по-мощно. Стига, бе. Направихме го много мощен, хора. Това сега в момента от всичките ми футболисти, той е най-мощният ми футболист. От всичките, да, наистина той е най-мощният и най-силният, защото е легендар, много ясно, че ще е най-силният. Айде да играем. Ама чакайте, първо да си сменим логото на отбора. Първо така дали отборът ще го направим в Пари Сен-Жермен и аз. Ето така, я да им видим отборът, но да. Ама екипа им е Уза. Искам да съм церно. Двойка ли? Забрави да си двойка, бе. Ще си номер 1. Не! То е номер 10. Лионел Меси. Номер 10. Айде. Това ли без? Да, той е вместо да е 11. Ще бъде номер 7. Кристиано Роналдо. Да, само това са. Кристиано Роналдо и Меси. Замброта това. Ой, той е вместо... Кой номер да пише? Да бъде? Пишете долу в коментарите, другото видео ще разберем. Ще направя това. Той е номер, който вие решите. Може да е на Холанд, на Зидан,
на Неймар Джуниор, на който футболист познавате и ако му познавате номера, това ще бъде. Айде да продължаваме и тук. Хора, мисля, спирам видеото след 2 минути още. Вижте, това, където натискам сега в момента е Аржентина. Да, аз нямам този отбор, никога няма да го имам, да. Та тренировка съм играл 1000 пъти. Аз бия. Опа! Ай! 10 опита имам. Юпитер! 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 Аха, няма само стоя вратар на това, на този гол. Какво спечелих, бе? Прочете ти какво спечелих, че аз не разбирам английски. Ще играем пак срещу Реал Мадрид. Когато изиграем мач срещу Реал Мадрид отново, спирам видеото, хора. Пак тренировка. Айде, аз такива тренировки не правя. Айди, бе! Кой е това? Той там сте бил. Как? Да, бе, там. Помислях, че си го вкарах това нещо. Ама да, бе. Гол, вие блой. Пак там. Вие там. Добре, айде, няма да играя измама. Стига, бе, да, бе, много слаб. Намерих Юпитер. О май гад. Това беше много лесно. Да, ако не броим първи опит, който ми беше ужасен. И чак толкова ужасен не беше, помислих, че го вкарам тази. Пак и същото. И какво специалих? Само диаманти ли ми давате, бе? Само диаманти ли има? Не това, бе. Вие нямате шанс на това, бе. Аз съм най-добрия про. Блой. Да видим само това. Нищо няма да сменям. Видяхте ли? Искам да знам, видяхте ли колко монети може да ми даде? Направо ще да играя. Давай по-бързо. Много лесно е това. Какво? Браво, бе, масина. Това е Лео Меси, десетката. Десетката е Лео Меси. Вратаря може да е 30 номер. Пак е Лео Меси. Той е бил 30 номер. Сега се връщаме за това. Ще направим десятката 30 номер. Не знам какво се случва тук.